вижте с формата на сърво, който аз откапах. Защото живееше в нашия век и много обичаше и Мария, и кучето ми, да идваше нашия салонче, не знам какво. Така си отиде, даже го изпратих на 5 човека от главни неща. Тя даже и говорила там с защото там и казала, че ще ми представлява интересно, пише Че дай бе, много ми трудно. Ето. Тези това са. Толкова се бавя, защото вътре ги пълнат и ги месят. Това е съвсем обикновеното, без нищо. Да, с чесън и шарена сол. Извинете, защо станахте вегетарианец и защо след това спряхте да сте вегетарианец? Защото докато строях и възстановявах къщите, трябваха ми пари, икономисвах. А сега аз пак съм вегетарианец. Няма да се целуваме обаче, защото ще мириш ми на чесън. Значи, вие сте така наречения икономически вегетарианец. Да. Икономически вегетарианец. Не лъжа. Виж го как е отворил очовка. Гледай. Къде? Погледни, да отворил очовчета си. Явно, че се бъде много жадно. Ето погледни. Ще намери, виж. Отворило си очовчетата. Тази човка е по-интересната. Виж как си отваря човчицата. А всичко това значи ли, че когато забогатеете някой ден... Ще продадем месо, да. Но това може би ще става след 40 години. И тогава какво ще бъде? Икономически месоядец, така ли? Забогатял. А вие участвате ли в този проект? Икономически вегетарианец. Включвате ли се от време на време? Така частично поне или седмично? Как без нощи се включи, нали? Ядохме шарена манджа по-троянски. Да, и с луканчици така отстрани имаш. Тя ръфа яде. Тя беше за ръф. Аз хапнах и аз. Тя много хубаво готви, вчера ми беше на Благодаря. И от колко години вече така икономисвате? То може да е характерно и за тук така. 7-8 години вече икономисвам и вие просто ще дойдете на Бел-8 да видите резултата. И да кажете дали си заслужава да продължавам да икономисвам. Даже има манджи, дето не слагат изобщо. Обаче прави моята племенница тук лазания. Лазанията си е италианско, да. При нас в нашия край не правят. То не е българско. Да, но тук много. Защото е лесно и бързо. От тук ми прави впечатление, че всичко е толкова различно от нашия край. Добре. Да. Дори си ги Отиваме в Берлин, примерно. Начина на живот, начина на говорене. И? Така? Отиваме в Берлин, примерно след 10 години. И Кристиан реши да стане и той икономически вегетарианец, като види резултатите в Бел-8 с 5 къщи. Така че, драги зрители, ако искате да имате една прекрасна къща, като в Бели 8 и да забогатеете, вече знаете какво да правите. Да. На уроци при Цецо. Аз като ходех в магазина да си купувам хляб и си купувам там в магазина до нас. И си купувам черен хляб, нали? Те бабички. Той никак не е лош. Да, и бабичките казаха, това момче виж като стои, няма пари да си купи бял хляб. Да. Така си. А то белия хляб е избелен. Абсолютно. Кой ще пие ран, защото аз се доливам още малко? Съжалявам. Малко. А кога ще се... Паничка с... Да. Затова ли имаш Това на паничка Кое? с...
Какво е хубаво? Най-хубаво се чупих аз. Бе, ние не се съмняваме в теб. Какво да ви кажа? Ето ви са сиренце, ама тази е втора. Това. Кристи не е ял нищо. Той само гледа как постигаме тия резултати. Да. И най-накрая изкупна информацията. Но те затова Германия е толкова напред, бе. Това е промишлен шпионаж, ти какво знаеш? Абсолютно. Той се маскира като Ръвчо. Уж прави филм за семейната хроника, И после айде... а след това го търгува, нали? Много е красиво тук. Но виж колко много туристи има. Те първо започват да идват. Сега почва сезона. Да. От Англия имаше. Това е добре за Тук икономиката едно на училището градчето. си поддържа връзка с друго училище в Англия и се достуват взаимно. Бубе, това е по-хубаво. Аз се чудя, вие ако се включите в този проект, колко бързо ще има още една, втора, трета, четвърта къща. Икономически вегетарианец, точно къща така. едно. Нали така с двойна скорост всичко ще се развие. Аз се притеснявам, че ако се включи този проект, ще ослабне яйциците, ще стигнат до пъпа, което не е много хубаво. Така ли? Значи вие сте против. Аз съм против твърдо. Добре. Ето, кой те цапна през Нека да устата? се Аз ще пия боза. Не дайте така. Добре, ако и децата направите икономически вегетарианци, тогава трябва Цялото за една семейство, година. И да. Ръвчо, ето пет. И Ръвчо става икономически В вегетарианец. вчера видяхте, че го почнахме от черешите. Да, Ръвчо яде череши. Да. Череш и слеп. Да, това беше новото начало вчера. Многото начало. Моите деца сами ще си оправят това. Интелигентни. Добре, търточ. Така ли? А, те са внучетата ми. За мен, Или големите. ние са за мен правнучите. На племениците ми. Да. Не се надявам, защото всичкото е мърша. В смисъл, храни се всичко с химия. А, тази изглежда много хубава. Май, аз ще да. Това е като пица. А тази е комбинирана, така ли? А тази каква беше? Коя? Цървул. Пърленка цървул. На другата пърленка чесън. Чесново хлебче един вид. Да, тази е вкусна. Но вие продължавате да ядете риба. Да. Без риба не мога. А защо при условие, че с доста по-висока цена? Рибата е? Да. Искате да кажете, че икономически неизгодно да се яде риба. Да, да. Освен това е и опасно, защото някой път може да се заседне с гърлото. И тогава трябва да ходиш при твоите приятели лекари. А имате ли застраховка? А имаш ли здравна застраховка? Нямаш. Днеска на жената викам в етъра, викам дай ми някакви лекарства, викам там, че има медик, какво си, що си, а не, викам здравна застраховка. Боли го гърдите, той го обясняваше, като купувахме. Някой бил в аптека в етъра и той нали си иззерзак цел. Ма наистина ли нямате здравна застраховка? Не. Да обяснявам, те някаква възрастна жена, която продава А бил защо? там. Вие не мислите ли за Той бъдещето? обяснява, че няма здравна Ето, застраховка. човек виновният, че нямам здравна застраховка, това ми е шефката. Разказва. Тя Това ми е стои и шефката. го гледа. Здравното осигуряване на всеки е в ръцете на всеки един. Моля ви се. Ученици и пенсионери се осигуряват от държавата. Аз съм пенсионер. Но там вървиме. Това е училището, дето се вижда тази час, е пенчо. Тата от татъка ми е входа на мене. Хубаво, че тази рода това е. Така че с нея така си говорим, не си познати едни и същи. Но хубаво, че вече се създава предателство. Да. Кристи, дай аз малко ще поснимам ти малко. Всички хората ще променят напускат градовете, няма да И трябваше да питам